Здравейте, аз съм Иван. Това е Маринчо. Hello! Това е Александра. Здрасти! Значи, днес може да има клипчета. Например на Shadow Fight или на Clash Royale. Това много ме пречи. Значи, наистина ще има. Със сигурност може и да няма, не знам. Трябва да реша, както ми дойде. Сега ще направя това малко влогче, защото утре майче няма да мога да снимам, ако съм на училище твърде дълго. Колко дълго? Или имам много домашна, някъде до 5 часа, сигурно. Или ако се напише. След 5 точно не мога, защото съм заед. С какво? Да се развивам на игри. Ти сега какво искаш да ми кажеш? Интервю ли ще ми правиш? Да, интервю ще правя. Да. YouTube. Ако сте гледали Heaven и не сте се абонирали, абонирайте се и за него. Ако не сте гледали Вената, гледайте го и се абонирайте за него. Ако сега ме гледате за първи път, абонирайте се за мен, дайте палче нагоре и чао!